Здравейте! В момента сме пред детската градина на Алек, който днес има тържество. По случай Великден ще казва едно стихче, ще танцува хоро, ще бъде много интересно. И сега ще отидем вътре в големия салон, да видим как ще се представят нашите сладки дечица от третата група. Отиваме заедно, може да снимаме също Алек как ще се представи. Хайде си! И отекват разноляни над гори, нивя, поля.